Фифи! Фифи! Оле, виж го! Оле, майко, снимай го! Оле, татко! Погледни! Айде, взе Айде си го. се ся! Взе си чуката. Покажи му клипа, татко, ако знаеш как се набира в... Видя ли го как се набира да ходи на втория рафт? Ич не е хитър, да. Ай, сега това иска. Фифи! Знае, че се дърпа. Той знае, ама... Добре. Иска да тия... За зеленчуците. Оле, с лапата точно. Виж го, майко, Надуши кръставицата.